Здравейте! Аз съм Ива Пан и днес ще ви разкажа една история. Историята за Джуджи, който живее в облаците. Една невероятна приказка за магичното, красивото и необикновеното. Слушайте. А сега да започваме. Незнайно къде, незнайно защо, аз винаги търся приятели. Добър съм към всички и мил към тревички и щедър със своите усмивки. Приятели търся си аз, на бе ми играе. Приятели търся си аз, навършим щуроти. Вдигни ти глас.